Здравейте хора, в момента сме 8 юли. Сутринта, не знам колко е, мисля, че е вече 9:30. И в момента излизам на навънка с кучето ми да разхождам Лея, но няма да съм сама, аз ще съм с братовчетка ми. И тъй като се върнахме вчера от морето и съм изяла няколко неща, така че и сега отиваме към нея, за да ги подаря и ще ви покажем, нали, какво точно съм взела. Имаме едно нещо матчинг и тъй като не съм взела подарък само за нея. Някой минава ще има, гледа супер странно. Значи, тъй като не съм взела подарък само за нея и за другите ми мои приятели, техния подарък ще го дам вечерта, като излезам. Така че ще се видим след малко, като вече съм до нея. Така хора, тук сме в момента почти до нея, обаче явно тя малко ще се забави. Не знам. Кучето някъде иска нещо да прави. Надявам се да дойде по-бързо. Срещу не в 9:30. В момента е 9:35.